Добър ден! Какво ще обича младежта? Чичо, може ли една кутия цигари? Може ли, защо да не може? Чичо, а може ли една бутилка ракия? Може би, защо да не може? Препоръчвам ти тази много добре. Чичо, може ли едно порно списание? Чичо, аз това го имам. Няма ли нещо ново? Това го нямаш. Жестоко! Тая от кога я търся? Чичо, и една кутия пиратки. Как пиратки, бе, моето момче? Ти на колко години си? На 9? Не може. Пиратките са забранени за деца. Чичо, може ли да измислиме нещо? Ти що не каза, че са за баща ти, бе, моето момче? Какво иска баща ти? Тате иска една кутия пиратки. Показвам ти ги, за да виж, че имам. Не, че нямам. Пиратките са архаична концепция за посрещане на новогодишните празници. Това най-много пръщият ти откъсне. Ефект няма. Имам нещо по-като за теб. Римски свещи. 6 изстрела, 10 метра, 20 метра, право десетката. Заповядай, моето момче. Само трябва да ги държиш в ръцете, защото иначе ако го забиеш от земята и най-много да литне и няма ефект. Това е като свещи за детски рожден ден за тортата, бе. Няма ли нещо по-сериозно? Ах ти! Харесваш ми! Печен си, а? Разбираш? Имам нещо като за тебе. Пиратка 3 грама. С изтекал срок на годност. Китайска, фалшива. Най-хубавото е, че не знаеш кога ще гръмне. Може да гръмне и преди се запали. Това е за масово поражение. От тази влизаха най-много в Пирогов миналата година. Аз търся нещо такова, дето да цепи мрака. Нямаме ли? Прав си, моето момче. И един приятел недоволен. Купи на детето си такова и само виждате му изгори. Учени се раждате, вие не мога да ви излъжи човек много лесно вас, а? Разбираш, значи. Имам нещо. Това е специална селекция. Аз си го пазих за мене. За тъща ми. Ама тя умре кучето и тази година, че караме сами. Ще ти го дам. Само за професионалисти. Противопехотна мина с дистанционно управление. Слагаше в средата между блоковете и точно 12. Мяу! И комплексът изчезва. След това най-добре си сбият комплекса. Яко! Чичо, оттам ще взема. Ама мен ми трябва такова нещо, дето да цепи мрака. Няма ли, бе? Какво така, бе, моето момче? Ти много години ли ще посрещаш или ще... Hiç bakar Mars'usum Junior maçkını mı TSK? Annem halimin istiyorsun görünüm. Чичо, може ли малко по-бързо, че тате се притеснява, че ще изпусне самолета?